дала Даша и грамота. За това нещо припомням на ръководителите, като приключат с участието, да си взимат грамотите. А, имаме солисти. Откъде са тия момчета? Вашите хора, нали? Добре, оставяме ги. Да, хубавия певец. Как му беше името, че? Велин, айде, Велин е готов да пее. Thank you.
ласкаш то, ти леко гамбари пак ревита тирика. Кончено, и заведи, кончено, бар, и честь да, ты купил мне на кресле.